И какво става още? Аз съм Айвес. И това е малко по-различен клип, който може би никога не сте очаквали да видите точно от мен. Но ето, че го виждате. Това е April Player of the Month Prediction. Ще ви покажа 4 Player of the Month, които в момента ги виждате на екраните си. И ще ви разкажа малко информация и така. И може да започваме с клипа. Първият, за който днес ще говорим, е най-младият от тук, 20 и... Не, всъщност има той и Хюнг Минг Сон са два, на една и съща възраст. Извинете, че виждате така да премигва. Това е Фелипе Коутиньо, който е бразилско ляво крило на 24 години. Играе също остава да играе като атакуващ халф. Момчето много добре се справи през целия месец. Справи се супер, просто имаше много хубав месец. И... Да. Така. Нека да преминаваме. Така, ето го и вторият, който е белгиецът, който се казва Еден Азар, който е на 26 години и ще има може би Player of the Month карта, защото месецът, който направи, беше прекрасен. Също на награждаването казаха, че второ място, футболист на годината е Еден Азар, където Енголо Канте го спечели, но Еден Азар е на второ място, което има довеждена голям шанс Еден Азар да е победителят, да има Player of the Month. Но никой не знае. Следващият, който е 24 годишен кореец на име Хюнг Минг Сон от Северна Корея, да. Това е звездата на Северна Корея. И той има шанс да бъде Player of the Month, защото информът му, защото имаше преди една-две седмици страхотна само седмица, дето беше 88 оверал от 85 на 88 направо скочи, което беше бум, гръмна, всичко стана локаут, всички се хванаха за главата, буквално. Иначе момчето не е толкова лошо. Просто бист. С 93 пейс, 90 дрил, 93 шутинг, 85 пасинг, 79 физика. И 38 дефендинг, който не всеки гледа дефендинга. И следващият е най-възрастният от всичко, цялата класация, именно аржентинецът Серхио Агуеро, който ще бъде 92 оверал, което е да, не знам защо се усложни, честно казвам не гледам мачовете, но... 92 пейс, 93 шут, 82 пасинг, 94 дрибъл, 80 физика, което го прави направо на мозъка. Буквално. Просто някои трябва да изкарат пари, други трябва да изкарат лайкове като мене за трудът, който положи за това видео. Ако мислите, че трудът, който съм направил за това видео, дайте, е добър, дайте лайк.